Sure. Ще се запиша в школата за автомобилни състезатели. Моля? Моля, колега Джимми. Чичо му я ръководи. Всяка събота на няколко месеца. И каква лъжа смяташе да измислиш всеки път, когато се измъкваш? Още не бях решил, вероятно здравословен проблем. Дък? Мисля... Мисля, че това дък прозвуча много страшно. Дък? Скъпи, не мога да подкрепя завършването на такава школа, защото предпочитам да останеш жив. Уважавам го, но бих те помолил все пак да ме подкрепиш, защото в това се състои една връзка с взаимна подкрепа. Докато сме на тази вълна, ще гледаш ли Бохеми с мен? Не, но благодаря, че попита. Беше много мило да ме поканиш на обяд, Кани. Ходиш с Бенс, а той е наш приятел, така че... Значи имате традиция? Когато с Бенс си хваля нова приятелка, я водиш на обяд, за да я провериш? Всъщност не се е случвало често. Не, исках само да се посъветвам с теб за нещо. Добре, не стига да не стигаш до крайности. Да, да. Забелязвам, че с Бенс наистина се уважавате и се подкрепяте взаимно. Това е основното в нашата връзка. Напоследък се опитвам да правя същото с Дък и признавам, че...